Той си на мястото, има сервитьори, бе. Само кажи, няма проблем. Ти си стои на мястото. Твоето място е тука. Кой е следващия за даряване? Комшията как се казва? Исмет комшията. Мишката. 20 лева. Шипка. Диджей. Шипка. Сега започва даряването патроните. 40 лева подарява семейство Аликови. Диджей Сали шампиона. Ади Борко! Щастлив е той с пари, с приятели. Един човек много богат, той е тарига. Щастлив е той с пари, с приятели. Сали го наричат, всички го обичат. Хубава жена си има младичко момче. Сали го наричат, всички го обичат. Хубава жена си има и хубави деца. Борко, песента е пътекавана да знаеш. Яша в халеге, се. Яша, За Бошко много специално. Един човек много богат, той е тарига. Щастлив е той с пари, с приятели. Един човек и трябва да получи калеври и футболна топка. Да видя топката тук, иначе няма да има булка. Опа! Ей, не ми си тишкари, дай тук, дай тук. Специално за Роналдо. Музиката. Кава зурна. Дядо, имаме поручка. Той заминава вечеринката просто. Той трябва да направи една услуга. От тук се обадиха от Германия за това, че съжалявам много. Най-красивите жени имат бизнесмените. Мерцедеси кара тарикатите. Те се возят тарикатите. Айде, айде, иско, тук е гиля мама, тук е гиля мама.
qué pasa lo anda que te Samache isko! Ajde isko! Чека да продължавам да възпасано. Така, продължават семейството Никорни. Подаряват 50 лева и 50-100 лева. За Ангел Дявола продължаваме така назад. Искам Борко да бъде при мен. Борко. Докато си минавам дарема, не то само Борко ще изя. Така. Аз съм... Кой дарява? Кой? Любка, братовчетка. Любка братовчетката подарява 15 лева. Двама братя. За двамата братя специално.
задаравани от семейството. Така, кой е следващия? Московица. Московица, 10 лева. Така, продължаваме. Същия кичек, диджей. Давай, Амала. Давай. Бошко. Бошко минава. Регата харита ли камера, бате? Обаче може да се сега малко да се усили, защото само Борко ще ми пее. Няма проблем. Малко пречи на камерата, затова намаляме. Така, Бошко подарява 20. Ади, Борко. Айде, давай пускай оркестъра. Айде, башковския фирмак е оригинално. Акая фирма буд пари е башковския оригинално. Айде, мо Бошко, айде права текелас и парело бетелас. Е башковския фирма буд пари Sugarideta po celo sveto pirela o Boškos i parelo be kerela. Leski familia barmani. Leski familia zurali. Ajdemo Boško, ajdemo prala tekelas. Barelove o Boško tekeras. Така, Бошко, продължаваш ли? До тук 20 лева подарим Бошко. И още 24 лева станаха. Само за моят приятел, за Деко. За Деко, специално за неговия приятел. Моя дядо. И за неговия дядо. За Васко. Алико Ристака. Борко, брат, който желае. Така, мерцедеси карат на рекатите. Яша. Сей! Мерцедеси карат тарикатите. Не се базя бизнесмените. Мерцедеси карат тарикатите. Не се базя тарикатите. Шеф за милиони, мъж за купони, мъжен си. И бази тумаре баста опре. Дигила баба, amare ramege, amare pralege.
благодарим. До тук Бошко 40 лева. И още 20-60. Борко, пак брат. Давай, Борко. Всички монеки са големи веки, а како мадама ще ни я хвана. Дай, бейбе. Ръцете горе, кичеци да играе, от всеки да ви пише 6. А ти малечко, лапачкита, ръкачкита, а ти малечко, лапачкита.